Хора, аз съм Бождар 116 и днес ще играем с Мицко, клан батъл ще правим. Така. За да пълним клан батъл че. Ето както виждате. Така, пускам. Само трябва да изчакаме. Да, хора. Ето го и първия клан батъл. Той се е сменил дека. Ще пусне керна, ще пусна това. Ще пуснем и миньони. Запваме. Пускаме скелетен армия тук. Оле, човек! Майко, те няма да можем да ги бием. Мале, той има грейвярд и как му се викаше на онова, бе? Execution, да, хора. Ще пуснем един балон, ама няма. Ще пуснем миньони, хора, но малки. Мале, вижте, има и мега миньони. Ще гледаме да го бием поне, но това е невъзможно, хора. Пуска балон, аз трябва да изчакам. О, и съм пусна. Аз трябва да ми хорд. Майната кула вече ми отиде. Пускам така. Пускаме гоблин байрал. Така, пускаме така. Пускаме личката за защита. Оле, и execution пусна. Запвам. Не, хора. Пускаме пак, ама шансът е малък. Пускаме принц тук, атакуваме колкото се може повече. Ето го мега миньона и това ме изнервя. Няма, каквото да пуснем, тук ще пуснем балон, ама добре, мега миньона, хора, изчезна. Този уизър трябва да го убием. Добре, хора, има някакъв шанс. Мале, Sudden Death, хора. Добре. Тук ще пускам само защитаване. Да се защитаваме. Запвам. Мега миньона. Няма нищо. Давайте, ще ги бием. Пускаме личка. Браво, мале, вижте ми така как ги нареди. Тук два гоблин, пусна рокет, ама нищо няма да направи. Барберен хът, пускаме принц скелетен армии. Добре, мега миньона само трябва да оправим. Да го... Аре би го бе, брат. Добре, ама този балон сега. Аз ще пусна миньон хорд. Хора, тук действам само в защита. Не така сме ги обградили, но трябва да ги бием тук. Ами тук какво ще правим сега? Гоблин байроч. Той пуска ексбал. Ама пусна скелета на армия, човек. Давай. Пускам му лич тук. Пускаме и скелета на армия. Запваме. Запвай. Давай. Запвай. Браво, бе. Execution. Брато.
Добре. Майко мил, хора, под напрежение сме. Ето го. Пак ни развалят атаката тея. Ай, мега миньон. Тука фурната, да. И тук ще пуснем един това и какво стане. Мега миньона запния, брат. За какво запнах? Това. Добре, мега миньона. Ще направим това тук. Аре, ми тачи да ги атакуваме, а ние нямаме атака, брат. Те миньони, какво ще ги правим? Те... Пич, защитава! Гледай го ми патъка. Пирго и мега миньон. Няма да мам да ги бием тук. Запън, пусна и екзекюшъна. Добре, ако убием екзекюшъна, имаме шанс. Така, пуснахме скелетен армии. Добре, той пусна. Тук пускаме миньони. Пуска ексбал, това е... Добре, накосвам сме от загубата. Грейвярд! Нела, човек! Бързо, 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 бързо! Добре! Не можахме да ги бием, хора. Това е поне равен направихме. Продължаваме с другия клан батъл. О, ето го, хора, и неговия супер добър дек. Вижте, веднага се пробва да пуска пеката и ако я пусне сега, хора, ще го уважа с един принц. Ще пуснем едно балонче и вижте какво става, хора. Ама тук пусна скелетен армия и ще му пуснем Poison. Добре, всичко е на малко кръв, хора, но все пак ще му вземем кулата и ще пуснем скелетен армия да брани в срещната кула, но елит барберините един е оживял. Няма смисъл да запваме. Ето тук ще запнем. Добре, добре. Добре, хора, първата кула му бутнахме, така че и втората. Тук пусна Тунгстон, пусна Елит и скелетен армия. Тук ще ги запни и тачето. Значи аз ще му пусна. Аз мисля, че пуснах Миньон Хорд, балде. Така, пусни Миньон Хорд да яздат тази уличка. Работа е сега да им направим една атака. Така, пусни Балон. Пусни го, брат, да и аз да пусна един. Пусни ПК, така. Така, пусни я. И ще пусна скелетен армия. О, давай, давай. Така, Poison, ще запна този му скитар тук. Да направим пак атака, ама аз няма с какво да го атакувам. Аз ще защитавам тук. Добре. Сега вече имам атака, хора. Така, и аз пускам принц. Той пуска тази пека, която нямаме проблеми. Poison и тук пускаме защита. На 14! Добре, бе! Така, още един клан батъл ще изиграем, хора. Браво, една коронка. Пускаме и третия. Ето го, хора. Пак ще играем с него. Балон. Той запва, бе. И два балона.
Зап и Poison и един принц. Ама то Baby Dragon няма с какво го спрем сега. И Poison. Добре, дайте му направим демидж на кулата. Добре, взехме му кулата, ама тук ще пусне миньони тук, ама той пусне Fire Spirit и скелета на армия ще пуснем. Но ми взе кулата, няма. Само да убием Baby Dragon. Добре. Не, за какво пусна го убием бая? Inferno Dragon! Добре. Добре, ще го убий сега така. Щях да запна. Ще запна. Poison. Не ми та. Тук няма какво го пуснем, аз нямам миньон ход. Ема скелета на армия, тук ще пускам уич. И отстраните скелета на армия. И сега положението е добро. Но и той има шансове да не бие хора, но няма право средства. Ще лъжим тази пека с скелета на армия, а този Baby Dragon да си гледа работата. И Inferno Dragon също. Пуснал е рейдж. Тук няма. Пуснем там скелета на армия, така ще запне Драгана. Така, пускаме Гоблин Бар. Добре. Добре, този принц, аз ще му пусна миньони. Ама това тука, майко хора. Така, пуснем Poison. Ма той Inferno Dragon няма с какво да го бивим. Ще му пусна Уич. И тук ще пусна скелета на армия. Нещата стават критични. Зап. Така. Добре. Айде, брат, защитавай, няма само аз. Добре, ти там да го убиеш пък. Такова, добре, 9, 8, 7. Гоблин Байрал, Inferno Dragon. Как ще ги бием тез, бе? Добре, айде. Хора, това беше за видеото. Ако сте се забавлявали с Мицко, може да дадете лайк. Ако искате още клипчета с Митко, може да пишете долу в коментарите. Така, това беше от мен. До следващото видео.